Бритни Спирс – едно от най-големите имена в поп-музиката. Талантът й завладя милиони сърца по света, но зад блестящата фасада на сцената стои история, изпълнена с предизвикателства, борби и болка. Ранен живот. Родена на 2 декември 1981 година в Емакомб, Мисисипи, Бритни Спирс започва своя път към славата от ранна възраст. Още като дете тя показва забележителен талант в пеенето, танците и актьорството, като бързо си печели място в The Mickey Mouse Club, заедно с бъдещи звезди като Джастин Тимбърлейк и Кристина Агилера. Издигане към славата. Зад кадър, през 1999 година Бритни издава дебютния си албум. Baby One More Time – незабавен успех, който я превръща в световна звезда. Нейната енергия, визия и провокативни изпълнения доминират музикалните класации. Но с голямата слава дойде и огромният натиск. Животът на Бритни бе под непрестанен обстрел от страна на медиите. Всяка нейна стъпка, всяка грешка бяха детайлно документирани, което оказа тежък емоционален натиск върху нея. През 2007 година Бритни претърпя един от най-трудните периоди в живота си. Тя премина през публичен нервен срив, бореше се с зависимост и загуби попечителството над децата си. Този момент стана символ на тъмната страна на славата. След трудните моменти, Бритни бе поставена под консерваторството на баща си, Джейми Спирс. Това означаваше, че тя губи контрола над личния си живот, финансите и кариерата си за повече от 13 години. Това решение породи много противоречия и критики. През тези години Бритни е била като затворник, докато печели милиони долари на хората около нея. Феновете на Бритни започнаха движение, с което настояваха за прекратяване на консерваторството. В продължение на години то бе символ на борбата за нейната свобода. През ноември 2021 година, след дълга съдебна битка, Бритни Спирс най-накрая си възвърна свободата. Това бе огромна победа не само за нея, но и за всички, които подкрепяха борбата. Днес Бритни Спирс продължава да лекува раните от миналото и да изгражда нов живот. Нейната история е вдъхновение за милиони, доказателство, че дори след най-тъмните моменти светлината може да се върне. Днес Бритни, въпреки травмите, продължава напред. Ако това видео ви хареса, абонирайте се за още. За кого още искате да има видео? Коментирайте. Благодаря за вниманието.